Здравейте, добре дошли в следващия епизод в Трайба. Аз съм Фиксер и днес в този епизод ще довършим това, което започнахме в миналия епизод. Именно това е онази гъба, която виждаме ето там на главата ми. Да. Да. Днес в този епизод се опитам да я довърша, в смисъл. Това, което остана да направим по нея е да направим самото червено нещо отгоре на гъбата. Да, не знам как се нарича. Така, се спуснем там надолу, имаме червен клей, който ще ми трябва, но мисля, че поне около 2 стака може би ще ми трябват. Ето така. И също ще ми трябва мист, кварц, блоков кварц, добре, кварца, ще го оставя тук за сега. Ще ги оставя отново тук. Така, вземе твато и тук и започваме да правим вече останалата част от самата гъба. Аз как се кача горе, бе? Чакай, трябва да го взема и това. Хоп. Измислихме го. Също така, ще ми трябва и Sandstone или там как се наричат, не знам никаква представа. Добре, вече започваме да поставяме Red Hardened Clay. Примерно, тук ще бъде 1, 2, тук 1, така. И значи трябва да го свържиме ето там. Добре, значи така. Някак си по този начин нещо такова да се получи. Добре, от тук ще го оставим ето така да е. И се изтърсих. Браво на мене. Окей, опа, бъркахме страната. Така, значи тук сега да видим. Ще го направим 3. Едно така, 2, 3. Тук. Така да ги спреш. Ето така изглежда. Добре. Окей. Пресал трябва да го свържим към тази страна и към тази. Само трябва да ги побрат тук колко са. 1, 2, 3, 4, 5. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Тук 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Сега. Добре, тук така. Така трябва да видим по някакъв начин да успеем да го свържеме. И така, значи това тук е така. Тук евентуално ще бъде така. Добре. Или, не знам, мисля, че май прикален. Или не, мисля, че така си е добре. Да, добре си е. Така, значи, тук... Чай да презадим малко клей, така. Тук е 2. Третото ще е насам. Ще са 2. Така. Окей. Добре, ще дойдем от тази страна и тук ще сложим още едно така, 2. Ама тук много равно се получава, което това не ме радва. Значи тук най-вероятно ще го направим. Ето, не, аз трябва да го дойда чак тук. Да. Се изтърсих, добре. Чай да поне да си махна електрата. Прекачвам се пак нагоре. И да видим сега. Тук как ще го измислим, защото тук прекалено равно се получава. Което това не ми харесва. Значи, примерно тук ще бъде така 3, 4. Ето така. Да, така мисля, че е перфектно даже. Значи, сега трябва да видим как да го издигнем това нещо. Добре. Тук, значи, да, няма да ми стигне май ред клея. Добре, значи тук ще има така. Да, няма ми стигне ред клея. Поне така си мисля, никаква представа.
И тук също може да правим така. Или не, просто е така. И тук вече така. Така и малко ще трябва да слезем долу да видим как ще се получи. Мисъл, като го гледаме така от долу. Дали самото такова на гъбата се получи добре. Малко се притеснявам, че Red Clay няма да ми се кара, защото нямам кой знае колко. Видиме. Да се получи добре. В смисъл, то отгоре не се вижда кой знае колко. Но да, направо лутвам всичкото. Добре, значи и тук долу също трябва да... Добре. Мисля, че се получи доста добре. Което това ме радва. И то доста. Така, сам. Трябва да видим. Значи, тук ще бъде... Оп. Така. Тук вече... Добре, че не се изтърсих, защото ще се е доста списък. Колко... Не знам за сега колко пъти съм паднал и съм се качил, но не знам. Поне за този клип, де. Мисля, че около 4-5 пъти някъде станаха. Така, хоп, добре. Значи... Така и го свързваме към тази. Да се получи сравнително доста добре. Само където тук не ме радва, просто вижте как е. Така ще направя едното. И е така. Да, е така изглежда по-добре. Което е nice. It's good, boy. Добре, трябва вече да почна да ги броя колко пъти падам. Добре, почваме сега. Това е първото, не, второто. Значи, от тук почваме така. Слагаме. Да, Red Clay ще ни изкара. Което е много добре, защото няма да ми се налага да хода и до Flower Forest, за да крада червени цветенца, за да си правя Red Clay. Което е добре, защото в момента въобще не ми се занимава с това да ходя да правя Red Clay. Така. Да видим. Това ще го направим. О, то става нощ. Добре, ще направим още един такъв слой. В смисъл последният. Който ще бъде... Добре, това не свърши. Така, оп, тук отново. Добре. Сега трябва да погледнем от малко по-далечко да видим как се получи. Добре, тук не ме радва особено. Е това блокче тук. Не, това не ме радва. Е така. Не ме радва това блокче. Не. Ще има да оправя някой тук, там някои неща са по покривчето на самата гъбка. Да, трябва да отидем да легнем. Между другото, извън... Не, вчера беше. Вчера поправих малко дупките около спална, защото и все още има да запълвам още някои дупки. Мисля, искам така да се получи рано, защото както може да видите в миналия епизод, ако някой е гледал, ето там имаше една голяма... holy shit, ги изглежда готино. Харесва ми. Така, това, което трябва да направим е да нанесем бялото по гъбата. Нали, знаете, че гъбите имат червено и бяло. В смисъл не всички, има гъби, които са кафеви, но да. Сега ще нанесем Block of Quartz. Окей. Така, сега качвам си горе и започваме да нанасяме Block of Quartz. Така, сега ще гледам набързо да нанеса този кварц, който имаме. Така, значи първо ще поставим един тук и тук. Значи така. Даже, така ще го направим. Да са по-големи. Ето. Да, така е добре. Следващия ще бъде ето тук, значи тези.
Бе, трябва да го видим след това. О, чакай, тук. Е така, това блокче. Така, тук трябва. Ето така. Така. Опа. Забравих къде щупи, бе. Така и тук долу. И евентуално ето тук горе. А то бок, вижте как се търчи. Така ще умре. Не, чакай, така. Така. Добре. Са, тази страна. Към. Значи тези двете. От две. Тези също. И от тези. Така. Видиме. Ето тук. Също ще сложим и паднахме. Право на нас. Браво. Браво. Уф. Трябва да чупа сега това. Ай, добре, по ще го сложим. Тук да видим. Значи така. Така. Добре, тук така. Тук. О, боже мой! Това вече мисля, че ми е четвъртия път. Мисля, откакто почнах да ги броя, вече за четвърти път се изтърсвам от тази гъба, което... Не. Да. Писва. Оп. Така, значи... Така, значи... Ще нанеса още малко кварц, ще паузна клипа и ще видим как ще изглежда отдалече. Окей. Вече завърших гъбата. Реших да я завърша извън клип. Така, извън кадър, да не извън клип. Така, взето така вече изглежда и изглежда доста добре, бих казал. Само единственото нещо, което не ме радва как се получи, е ето това отдолу. В смисъл, самия под на гъбата. В смисъл, под какво искам да кажа? Под ето това тук е пода. В смисъл, както казах, тук ще бъде някаква малка къщичка, нещо подобно, ало и такива неща. И тук ще наслагам някакви прости. И нали тук е пода на самата къщичка и въобще не ми хареса кой знае колко, как се получи. Но на външен вид изглежда много добре. Даже сега се кача отгоре на къщата. Да видим. Така, сега се качиме и да видим. Окей. Така, да изглежда не съм доста добре. Дай така от въздуха. Мен лично доста ме радва. Даже на някои места може да добавя още малко кварц. Доста добре се получим. Не знам, може да си оставите вашето мнение в коментарите. Не знам. Мен доста си ме радва. Все пак, нали, нещо, което аз се правя, нали, нормално да си ме радва. И... Не знам, кефим. Пичо, нали, взето, нали, това беше. Надявам се клипа да ви хареса като цяло. И успехме да си направим гъбката, която трябва да видя утре да започна да я обзавеждам. И да, общо това е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако хареса, може да ставите един лайк, също така да се абонирате за мен. Долу в описанието BG Power Host и останалите играчи от сървъра. И да, се видим в следващия клип, Чао от мене!